Така. Онова, което е характерно за пастирския дар или за пастирския призив, съпоставяйки го с останалите четири, като апостолския, пророческия, благовестителския и учителския, можем да кажем това, че пастирския призив е свързан много повече с конкретната общност и с живота на хората от тая общност, отколкото другите призиви. Какво имам в предвид? Пастиря в пъти повече се обвързва с местната общност, отколкото другите дарове. Веднага ви давам пример. Един апостол, за да бъде апостол, ако вземем за пример Христовите апостоли, първо апостолите и апостол Павел, който е някакво изключение в принципа, апостолите завладяват нови територии. Те отиват там, където не е говорено за Господ. Нали? И в този смисъл, те отъпкват пътека за благовестителите. Сега ще ви го обясня по този начин. Значи, апостолите са като Христофор Колумб, който открива нов континент. Нали? Тоест, те отиват там, където не е говорено за Господа. И те отъпкват пътека за благовестителите, които идват и след като вече има някаква християнска общност там, те вече започват да населват този континент. Започват да организират евангелизации, започват да говорят на хора и да ги привличат към вече установена църква, която в ранните векове е основана от апостола. Вземете за пример апостол Павел. Той е основател на църкви. В своите мисионерски пътувания той основава църкви, няколко години така установява служението им, подрежда нещата, завещава ги на хора, които са разпознати от него като лидери на общността, Тимотей, Тит, нали, други хора, на които той поверява създадените от него общности и се придвижва нататък. Тези общности обаче, те си заживяват като местни църкви и започват да си проявяват другите дарби. Когато апостолът е минал, той вече е открил новия континент, ама този континент трябва да бъде населен. И затова тук вече благовестителите продължават и поддържат работата на апостола, който в първата си мисия е благовестител. Нали така? Те продължават вече да говорят за Господа в общността, в която е стартирана местна църква. Пророците също са циркулирали. Пророците в древността, и това го разбираме от книгата Дидахи, която е най-древната християнска книга, написана някъде към края на първи век. Разбираме, че всъщност пророците на ранната църква са циркулирали от църква в църква, пътували са, те са били странстващи пророци-учители. Тоест, те не са се обвързвали с една конкретна общност. Може би те са си имали църква, в която са се чувствали от дома, но отново, според книгата Дидахи, която ви насърчавам за пореден път да намерите в интернет, да я прочетете, тя е доста кратка. Вярва се, че това са били препоръки на първоапостолите за живота на ранната църква. Там разбираме, че всъщност пророците на църквата или пророческата дарба в църквата се е считала за феномен, който трябва да се прояви в цялата църква. С други думи, ако във вашата общност има пророк, той не е само за вашата църква, но за църквите в областта. Тоест, пророка не може да стои на едно място и да пророкува и хората да идват при него, той ходи при другите. Разбирате ли? Което отново ни дава да разберем следното. Сега, това е едно пояснение и го казвам сега, може би не е перфектното място, но рискувам да го забравя после. В древността е било така. Имаме малки и големи църкви, както днес. Имаме църкви от, да кажем, 100 човека, но имаме църкви от 50 човека. Имаме църкви от 10 човека. Нали? Да. Вече това зависи от много фактори. Дали една църква ще е по-голяма като численост или по-малка. Въпросът е такъв. Ако имаме църква от 100 човека, или църква от 1000 човека, вече в новия свят, който сме ние, все пак света вече е обитаван от повече от 7 милиарда души,
и живееме в космополитни градове с понад 20 милиона човека. Нали? Милиона. Нормално е да има църква от 1000 човека. Сега, тази църква от 1000 човека, възможно ли е да има 5 дарби? 5 дара, така да се каже. Апостол, пророк, благовестител, пастир и учител. Възможно ли? При една маса от 1000 човека, напълно е възможно и 5 неща да ги има. Така, обаче, ако сведеме числото до 50, възможно ли е в една църква от 50 човека да ги има и 5 дара? Почти невъзможно. Почти невъзможно. Тук да кажем, може да има пастир, може да има пастир и пророк. Примерно. Или пастир и учител. Или учител и апостол. Говорим за ранната църква. Сега ние сме структурирани по различен начин. При нас има пастир и духовен съвет, който включва жена му, леля му и трети братовчет по майчин линия. В общи линии е пастир. Навсякъде, където да се обърнеш. Той е касиера и ръководител хвалението, и детска неделна учителка и така. Шегувам се, но разбирате, че за тая шега прозират някакви реалности. Така, когато църквата е от численост от 50 човека, вероятността да има 5 дара е много малка. Какво да кажем, когато църквата е 10 човека? Още по-малка. Какво означава това? Че в ранната църква тези дарове са били за всички. Тъй като тогава не е съществувала концепцията, че всяка малка църква е сама за себе си. И когато апостол Павел пише своите писма, той казва: до църквата в Коринт, или до църквата в Рим, или до светиите, които са в Рим, избрани от Бога да бъдат светии. Той адресира всички тези общности. Едни от тях са 100 човека, други са 50 човека, други са 10 човека. И когато той изпраща писмото си, той изпраща писмо до много малки общности, които са една църква. Така, това е във времето, в което църквата все още има много примитивна структура или такава структура въобще отсъства. Но нека да ви кажа, църквата очаквала Христос да се завърне скоро, въобще не е разбирал, че ще има 2000 години история, в които тези 2000 години тя ще почне да си изработва всякакви структури за своята цел, за своето съществуване. В ранната църква нещата са били идеални, защото идеята е била такава. Времето е много малко, Исус идва скоро, ние няма време да градим иерархии, структури, тук да измисляме офиси, кой над кого е, кой под кого е и така нататък. И в този смисъл, ранната църква не е била пирамидална структура, а хоризонтална структура. Не пирамида, а хоризонт. И в този смисъл, църквата не е била такъв триъгълник, тя е била ей такъв триъгълник. В смисъл такъв. Той е триъгълник. Този триъгълник, който нарисувах, съжалявам, че не са перфектни триъгълниците ми. Те и палачинките ми не са перфектни. Но този триъгълник е изправен. Този ви го дам леко наклонен, така да го видите като хоризонт. Така, не е имало пирамидална структура. И затова в древността, в най-дълбоката древност, в ранното християнство, примитивното християнство, не е имало пастор над пастор. Не е имало такава структура. Имало е само движение на духа и тези дарби, те са циркулирали и са били просто различни гласове в симфонията на Бога. Не е могло да се каже, че един е над другия. И затова Павел развил концепцията, особено в посланието към коринтините, където най-много говори за не за даровете, които са петкратното служение, но за дарбите. Като казва, всичко да се прави за назидание. Нали? Отново, даровете,
петкратното служение и дарбите, които са пророческа, тълкование на езици, говорене на езици, дарба на вяра или правене на чудеса и така, вършене на чудеса и така нататък, изцелителни дарби и така нататък, всичко това трябва да става за назидание, т.е. за изграждане. И в текста на Ефесяни се казва, че тези пет дара, които Бог е надарил на определена група от хора, те са дадени, за да могат всички да достигнат до единство на вярата, съгласие, вярваме в това и това, и всички да израснат до едно ниво на зрялост, до мярката на ръста на Христовата пълнота. Нали? Единство на вярата и духовна зрялост. Това са двете цели на тези дарби, но отново за общо насърчение, за общо назидание, за общо изграждане, за постигане на единство във вяра и в зрялост. Нали? Мисълта ми е така, че в древната църква дарбите или даровете, не само дарбите, но и даровете, те са циркулирали. Сега, от петте дара, апостол, пророк, благовестител, пастир и учител, най-силно свързан с живота на локалната църква, е пастир. Той най-силно и най-дълбоко се обвързва с живота на хората от местната църква. С тяхната ситуация, и с тяхното конкретно израстване. И в този смисъл пастира и пастирската дарба в пъти повече от другите се проявява в душегрижие. Това е дума, която е хубаво да знаем, да дадем в речния си. Душегрижие. Сега ще ви дам следния пример, свързан с грижата, за да ви покажа за това, че ключа към разбирането на пастирската дарба и как тя се разграничава от другите е душегрижието. Пастир е този, който се грижи за хора в определена конкретна общност. Така. Учителя, когато проповядва или когато получава, обвързва ли се с хората? Той е тук, чертая си нещата на дъската, след една неделя е в друга църква, на друго място, чертая си нещата на дъската, след това е в чужбина, чертая си нещата на дъската, разказва на хората, той няма време да влиза в лични ситуации, той предава материал, инструктира. Обвързва ли се? Не. Пророка идва в една общност, не познава никой. Божия дух го изпълва и той почва да служи на хората, не ги познава. Говори им, казва им истини, но не се обвързва с тях. Нали? След другата неделя на друго място. Говори на други хора. Говори им лични неща, но той няма лична връзка с тях. И до известна степен отсъствието на лична връзка прави пророка успешен. Защото тогава човека, на който той пророк служи, ще каже, чакай сега, той човек не ме познава. Нали? Изведнъж, с това не казвам, че пророците не са служили в местната си църква. Спомнете си това, което Павел казва в 14 глава на Коринтини, там където казва, когато имате пророческо слово, нека двама или трима да пророкуват, другите да слушат. Нали? Вероятно говори за пророците в Коринтската църква. Другото, което е, сега нещата са малко по-сложни, когато вече почнем да правим разграничение между пророческата дарба и служение и самото пророкуване, което може да бъде проява на духа в живота на абсолютно всеки християнин. Всеки може да пророкува, ако е новороден християнин. В определен момент за определени неща. Но има хора, които са отделени за такова служение. На тях това им се дава постоянно. Нали?
Мене на сън да ме бутнеш, аз мога да се смоливат и чертая по дъската, дори не е нужно да се събуждам. Но не всеки го може това. Нали? На друг човек да го направи това ще му трябва седмици, усилия, четене и пак ще говори и ще казва сега казах ли каквото трябва или не. Нали? Всеки може да се прояви като учител в определен момент, но не всеки учител. Нали? Какво искам да кажа с това? Не искам да кажа, че съм велик. Искам да кажа, че когато на човек му е дадено нещо, той го прави с лекота. С благодат. Докато когато на човек не му е дадено, той го прави с страх, с противоречие в себе си, с неувереност, така да се каже. Но мисълта ми е такава. Повече от всяка друга дарба, или всеки друг дар, пастирския дар се обвързва с хората в местната общност. Така, аз имам деца, за които се грижа. Нали? Те са ми деца и аз се грижа за тях. В момента, в който прекрача прага на моя дом, аз мога да покажа грижа към други деца, но те да не ми бъдат деца. Разбирате ли? Пастир е точно такова нещо. Той е духовен родител, който е родител на своите деца и се грижи за тях. Обаче, не всеки, за който той се грижи, е негово дете. Какво означава това? Аз мога да ти дойда на гости и в молитва или по някакъв начин аз да се погрижа за човек, на който родител си ти. Но това, че аз се погрижа за него, не ме прави негов баща. Тоест, не ме прави негов пастир. Аз съм пастир на една конкретна общност. Българска Божия църква, град Стара Загора. В момента, в който аз напусна тая общност, аз съм разпознаван от другите като пастир, но аз не съм техния пастир. Разбирате ли? Защо? Защото силата на пастирската дарба е личното обвързване с хората. Душегрижието, в което ти ставаш настойник, ставаш баща на тези деца. Нали? И ти се грижиш лично, създавайки лична, топла връзка между себе си и тях. И в този смисъл, докато някои от дарбите работят, когато няма лична връзка, както да кажем учителската или пророческата, или когато тая връзка не е необходима, то друга дарба, като пастирската, не работи, ако няма лична връзка. Та, отново, личната връзка е ключ към разбирането за това как функционира дара, наречен пастир. Ти си пастир само когато имаш лична връзка с хората, които са ти поверени. Проблемът е такъв, че много бащи, дори от дома си, се държат като на гости. Чакайки комшията да дойде и да се погрижи за децата им. Тук ли сте? Има и друг проблем. Това, че аз съм баща на моите деца, може някой път да ме накара да се убедя, че аз в който и съсед да влеза, мога да бъда баща на децата. И това не е така. Така че, забележете, опита, макар да не е ясно уточнено в Словото Божие, опита го виждаме, самата дарба, характеристиките на тая дарба ни дава да разбереме, че пастира се обвързва много повече с местната общност, от която и да е било друга дарба. Другите са свободни духове. Те циркулират. Нали? Свободно. Докато ние сме забитото колче. Тук си. Е, това е твоята църква. Или това е общността, за която искам ти да се грижиш. Това е гласа, който ние чуваме в сърцето си, ако сме призвани да бъдем пастири. И затова пастира винаги иска да остава. Нали? Докато апостола, благовестителя и пророка винаги искат да тръгват. И те винаги дават зор на пастира. Бе, пасторе, трябва да направим нещо, трябва да отидем тук, тук конференция да направим. Там на уния хора да кажем. Пастира обаче гледа навътре.
Нали? Неговият поглед е навътре, към децата. Дали са яли, дали са облекли, дали е топло. Нали? Той създава, като майка и баща, се грижи за семейството. Нали? На него му стигат и тия деца, пък за още му е трудно да мисли човек. Затова, между другото, много често се пораждат напрежения между хората, които имат апостолски призив или благовестителски призив. Днес ние наричаме благовестителите евангелизатори или мисионери. Нали? И пастирската дарба, защото пастира винаги гледа навътре. Той иска вътре да е топло, иска да е светло, иска всички да са нахранени, да има мир между всички деца. Докато другите гледат навън. Но разбира се, това са две различни посоки. Като дишането. Човек е жив, когато взима нещо навътре, после го отдава навън и после пак го взима навътре, пак го отдава навън. И в този смисъл, в хармонията между дарбите има растеж на тялото. И Павел го казва. Но отново тук аз очертавам малко по-ясно за вас характеристиките на пастирското служение. Пастора е човека, който осигурява душегрижие на конкретна християнска общност. И затова ние, пастирите, много често сме съблазнени да говорим така. Моята църква така, моята църква така, моята църква така. Не, че е моя. Но нашата дарба, която е като забито колче там на тая палатка, да не я отвее вятър, ни кара да се идентифицираме с тази определена общност. Апостола може и да не чуете да казва моята църква. Пророка и той може нищо да не ви каже за неговата църква. Но пастира винаги говори много мило за църквата, която Бог ме говорил. Казва моята църква. Това не винаги е грешка на език. Това е грешка на сърцето. Ние прекалено много се отдаваме на местната църква. Така ли? Така е. Така. Фактически, едно от нещата, които според мен са важна характеристика, аз не мога да говоря за всички характеристики на пастърското служение, но ще ви кажа тая, която за мен е една от най-важните. Говорих ви за душегрижието и това, че то се очаква от пастира много повече, отколкото се очаква от другите дарове. Нали? Апостола ще ти каже нещо, ще накара да се почувстваш човек, който е важен и значим, ще се погрижи за тебе. Следващия момент така ще те изреже, че ти ще кажеш, чакай сега, този човек не ме ли приема, не ме ли обича, нали одеве така, одеве иначе. Нали? Тоест, пак казахме, апостола, пророка, учителя, дори ако щете, няма да се обвърже в такава степен с човека. Между другото, едно от нещата, които съм забелязал е следното. Благовестителите, например, това са хора, чийто темперамент много често е такъв. Те са способни да бъдат приятели с много хора на плитко ниво. И те не могат да култивират дълбоки отношения. Дълбоките отношения ги може пастира. Това му е на него стихията. Докато благовестителя, неговия характер и дарбата, която му е дадена, изисква той да говори с много хора. Ма той сега, нали разбирате, че той си мисли в главата. Аз трябва да спасявам света, аз трябва да кажа на всички, защото света отива на кино. Всички трябва да чуят. Да, да, ама тук една баба, след като съм ми дал брошура, обяснил съм и целият текст три пъти да го разбере. Покаял съм я, те така говорят благовестителите, покаях я, така. Покаял съм я, тя почва да ме занимава с нейните работи. Нали? И тук благовестителя вече дава на късо и бушона му изгаря. Защото усеща, че тук вече пастирът трябва да дойде да си свърши работа. Той иска да тръгне, той иска да каже на следващия човек. Няма време за кой знае какво, за дълбочаване на неща. Така че, ако всъщност вие не сте способни да изграждате дълбоки отношения, в които да осигурявате душегрижие, и ако вие нямате невероятен ресурс от търпение да слушате хората, обяснения всякакви, проблеми от един и същ характер години наред.
ще трябва да поразмислите дали на вас ви е дадено да бъдете пастири. Защото когато Бог ни даде тоя дар, Той ни дава търпението и ни дава отношението. Така, практически, да бъдеш пастир означава първо да имаш специално сърце, което отговаря на тоя дар. Според мен най-голямата дарба или най-важното качество, нека се поправя, най-важното качество, което един пастир трябва да има, е човеколюбие. Човеколюбие. На пастира трябва да му е лесно да обича хората. Трябва да му е лесно. Повече отколкото е лесно на апостола, повече отколкото е лесно на пророка, повече отколкото е лесно на благовестителя или на учителя. Пастирът трябва да обича най-интензивно, отново, защото той и неговата дарба или неговия дар и призив е най-силно свързан с местната общност и грижата за конкретни хора. Ако това ви е трудно, ако ви е трудно да обичате хората, ако трудно ги изслушвате, ако трудно ги търпите, ако трудно им прощавате, трябва да преосмислите дали това е призив. Кой е примера за абсолютно човеколюбие? Онзи, който каза, аз съм добрия пастир. Петте дара или пред петте призива, апостолски, благовестителски, пророчески, пастирски, учителски, са разгърнати напълно в Христос, нашия Господ. И то е абсолютно олицетворение и за петте дара, в абсолютна пълнота. На нас обаче, всеки, на всеки един от нас, духът е дал мяра. Йоан ни казва, че на Исус духът е бил даден без мяра. Нали? Следователно, всички дарове и всички дарби са били напълно осъществени и напълно разгърнати в него. И в този смисъл Исус, нашия Господ, е абсолютният пример и идеал за всяка дарба и за всеки дар. Дарба, говорим вече, пророческа, тълкование, чудеса и така нататък, а дара са тези това петкратно служение. Така че, всеки от другите може да се огледа и да каже, а, Исус е апостол. Нали? А, Исус е мисионер. Или Исус е пророк. Исус е учител. Да, но Исус е и пастир. Кое е пастирското в Исус? Човеколюбието. Това да застане на едно място, да слезе от подиума, където говори на множествата като евангелизатор, или като учител, да слезе в конкретен живот и да започне да се заема с конкретна ситуация. Да влезе в дома на Захей, да седне около трапезата му, да чуе тревогите на Захей, да чуе проблемите му и да му говори в ситуация. Това е пастирско. Да се спре и да говори с самарянката. Това е пастирско. Разбира се, там се преплитат всички други дарове, тъй като Исус ги носи със себе си и всички други дарове. Но отново, аз съм добрия пастир. Знаете ли, едно от другите неща, които са много характерни за пастирския призив е това. Усещане, че хората са се разпиляли. Или се разпиляват. И желание да бъдат събрани. Проверете си от нея текстове в синоптичните евангелия, в които се казва, и той погледна на тях и ги видя като овце без пастир. Нали? В този смисъл, пастиря винаги иска да събира. Пастиря винаги иска да събира. Винаги иска да събере хората, да създаде топла връзка между тях и себе си и между тях самите. Това е пастирското сърце. Той иска всички да са на топло, всички да са наядени, всички да са щастливи. Отново, Исус, нашия Господ, проявява състрадание
към Божия народ, който той вижда по хълмите така разхвърляни, хора, които са дошли, това да се моли за здравето си, кой е донесъл на носилка близкия си да получи той здраве, кой иска да чуе истини за своя живот, кой търси Бога и не може да го намери и в отчаянието си идва да чуе дали пък няма да е това за моя живот, нали? Кой иска, каквото идва в главата? Пастира не ги обвинява, той ги вижда като пръснати хора с нужди, които някой трябва да събере. Като стадо, което трябва да бъде събрано. Така че, по природа, пастира е събирач. Събирач. Тук ще ви дам едно понятие, което идва от антропологията. Това е изследването на човека и човешката култура. В антропологията, в изследването на човека и човешката култура, се твърди, че в древните религии или в древните култури и общества е имало два вида поведение. Ловци и събирачи. Ловци и събирачи. Едните отиват в гората и ловят животните, другите обаче се занимават с изграждане на бивака на селото, те палят огъня, те се грижат за това да сме оседнали и да сме установени. И докато едните откриват нови територии, другите ги завладяват и ги облагородяват. Така, апостола според вас събирач ли или е ловец? Ловец. И това е силният контраст между пастира и апостола. Нали? Апостола търси новите територии, незавладяното, докато пастира иска да го облагороди, да го направи комфортно място. Така че, в природата си отново казвам, пастирският призив е призив за събиране. Пастира е събирач. И затова, между другото, понеже пастира е събирач, пастирите много често мислят и за неща, които въобще не са им работата, но са им грижа. Защото има неща, за които ние се грижиме, но не са ни работата. Например, църквата да има църква. Т.е. сграда. Пастира го мисли това нещо. То не му е работата, защото по принцип дяконите трябва да направят църквата. Нали те са те, които градят, слагат тухлена върху друга, прислугват около маси. Те са тия, които метат в двора, те са тия, които цепят дървата. Нали? Тоя е смисъл. Енергията на другите трябва да се събере и да построи нещото. Но пастирът има грижа за това. Защо? Защото той събира. И вижте, когато се окаже, че другите не го разбират това нещо и не им е грижа, пастора се нагърбва и построява сграда. Е, междувременно загубва стадото, но нищо, нали, има кошара. Той се успокоил. Това е, между другото, проблем за страшно много пастири. Те просто не могат да устоят на своята грижа за това църквата да има богослужебна зала или неделно училище. И понеже тя ги е грижа да е топло, понякога не делегират тая отговорност на дяконите да пускат, да спират климатици, да палят печки, да плащат сметки, да нагърват се с цялото това нещо. Защо? Защото е грижа. Но отново тук за вас, братя, за да ви предпазя от прегаряне, искам да ви разгранича грижа от работа. Може да ти е грижа, но не трябва да ти е работа. Това разбираме ли? Да. Може да те е ейния, може да те е грижа за това нещо. Може да си загрижен. Но не е нужда да го приемеш като работа. Защото това ще изгори, просто ще те прегори, понеже в живота има прекалено много досадни работи, ежедневни работи, които не са ти работа. Ти остани фокусиран върху това да събираш и с много любов да показваш грижа към душите, които са ти поръчани.